Лятото дойде! Готови ли сте за игрите на двора и на плажа? Елате да ви покажа разнообразие от играчки за навън на австралийския бранд Sunny Life. Подбрали сме стандартни пояси в супер забавни форми, както може да видите. Имаме и специално предложение пояс, в който могат да плуват дете и родител заедно. И разбира се, поясът отдолу с мрежа, който е тип дюшек. Предлагаме и доста големи детски бебешки басейни с включени сенници към тях и в тях може да влезе около 100 литра вода и до 2 бебенца. Абсолютният хит за миналото лято, вярвам и за това, са праскачките за двора и за плажа. Те се връзват директно към градинския маркуч и превръщат всяко пространство във воден парк. За къде сме и без аксесуара към плувния костюм. Имаме уникални очила в страхотни дизайни. Имаме шапки за глава, плувки, топки, въобще всичко, от което ще имате нужда. Вземете лятно оборудване с отличителен дизайн от witkit.bg.